Тинчи, правим хляб. 6:30 е, малко закъснях. Трябваше в 6 часа да стана. До, това е положението. Още съм по пижама, както се вижда. Кваса, хляба, тестото са спали на коридора, където е малко по-хладно, отколкото тук в стаята. Сега, няколко неща се случват тук. Първото, което е, виждаме как всичко това, което вчера беше една смешна маса, сега е набъбнала и изглежда по различен начин. Имаме балони. Тук това е балон. Тук това е балон. Това е балон. Още един балон. Още един. Имам малки леки притеснения и те са следните. Малко ми се струва по-течно, отколкото трябва да е и трябва малко по-малко да лепне, отколкото лепне в момента. Откъде идва това нещо? Това идва от факта, че в самия квас аз бях сложил вода, защото го бях приготвил за палачинки. Обикновено кваса не е толкова течен, колкото моя вчера, ами си е бая гъстичък. Бая си е гъстичък. Почти като горе-долу, като това изглежда един нормален квас. Котичка, ела тук. Ела да се покажеш на камерата. Ела. Ела тук. Така. Мисълта ми е следната. Аз си запазвам мнението, че трябва да има 550 мл вода за килограм брашно. Но кваса като водно съдържание оказва влияние върху крайния резултат. Така че бих казал тук, в тази ситуация, след като имаме твърде лепкаво, все още лепкаво тесто, трябва лекичко така да засилим съдържанието на брашно. Иначе има вероятност малко да остане вътре клисав. Това не иска да кажа, че трябва много брашно, просто така щедро ще раздаваме брашно, сега като почне да го оформям. Де да си играеш тук? Няма да те покажем. Покажи се на камерата. Малко след кокатинци. Ето кокатинцето. Сега, от тук нататък ще го извадим, ще го плеснем и тук и почваме с повече брашно да го умесим един път, да го разделим и да го сложим в тавата, да го оставим тавата за печене, да го оставим да втаса още един път и след като втаса още един път, тогава вече ще може да се пече. Това ще е към 8 часа. Значи втасването до тук е 12 часа, малко без 12 часа. 11 часа и половина е втасването, което е бавно втасване. Хляба с квас втасва бавно. Той с маята втасва много бързо. За 4 часа, 2-3 часа може да си готово с майния хляб. Това не е така. Малко брашенце, виж. Доста повече брашно. Не бих си позволил при обикновената рецепта, това е малко изключение в момента, но нека да знаем какво правим в такива случаи, които нещата не са. Трябва да почнеш да добиеш представа с времето, с опита, как стават нещата и кое е твърде много. И как да го фиксваш, защото това в момента има нужда от малко фикс. Малко повече брашенце. Бих казал, че 50 мл е това, което е влезнало отгоре над това, което трябва. Тоест 600 мл се сложи вместо 550, което е грандиозно. Грандиозна разлика е. Така, виж какво правя. Слагам брашно, почвам с тая пластмасова история да го подчепвам. Това тесто на тая консистенция, това е идеално за пица. Значи това става тесто за пица да си оближиш пръстите. Така, виж колко лесно се получават нещата. И сме готови да го излюскаме. Добре, даже цялото това брашно ще ми трябва. Ще го взема. Така. Виж как се разплесква. Това не е нормално да се разплесква така. Виж колко е меко. Това е едно много меко тесто. Гледай какво става.
Сега, има и друго. Ние не се стараем да го направим тестото да е много твърдо. Защо? Защото когато е много твърдо тестото, тогава хляба няма тая възможност да се вдига нагоре. Ограничаваме го. Затова трябва да спазваме един много фин баланс между продуктите и това, количеството на продуктите. Колко сложиш това, колко сложиш това. Гледай каква става. Сега мога да си позволя малко да го намачкам. Така. Да пъем малко брашенцето. Малко ще направим... В принцип аз не правя така мацаница и цапаница. Не меся. Директно го взимам както е. Сега просто трябва да добавя малко повече брашно. И затова си позволявам. Сега тук това трябва да залепне, иначе ще имаме проблеми после. Така. Навътре. Така. Затварям го. Той ще си набъбне още един път. И готови сме да го режем. Това ще е за другото ще го ползвам. Сега, това изглежда като един хляб, ама това са два хляба. Два големи хляба. С кой ще режем? С нож. Горе-долу 50-50. Окей. Така. Затваряме отново, където сме рязали. Его е. Щедро сега с брашно пак. Щедро с брашно. Значи брашното на този етап, преди да го сложим в тавата, е много важно, за да стане хубава шарката. Ще видиш как се получава после шарка. Така, това е едното. Него е другото. Май колко много нацапах всичко. Още ми се спи. Толкова рано. Рано. Закъснях рано. Сега. Трябва да го издължим. Хляба трябва да е дълъг. Защо? Няколко са причините. Първата причина е практическа. Когато си режеш филия, искаш тя да не е много широка, прекалено широка. И да имаш какво да отрежеш филийки. Втората причина е, че когато е в тая форма, много по-лесно се изпича вътре по цялата дължина. Ако е едно топче, много по-трудно достига температурата до вътре. И третата причина е, че когато го сложиш в тавата, това ти дава повече място. Тава за печене. Тая тава за печене вече е виждала хляб върху себе си, хартията де. Няма нужда да слагам отдолу брашно. Просто го плескам това отгоре. Това го плескам отгоре. Взимам си това брашно. Още пак ще го поръса отгоре. Вижда ли се на камерата какво прави? Вижда са грънци. Имаше една реклама. Ще прави вика грънци. Ще прави ще вика. Много смешно. Така, хубавичко с брашенце. Хубавичко с брашенце. Така. Разпъвам го в тая формичка. Трябва да има пространство от двете страни, насам да расте и на тук да расте. И сега, при това положение, съм готов да го оставя да втаса още един път, час и половина, зависи. Може до 2 часа. Ще го наблюдавам. Слагам го отдолу,
в урната и почвам да го наблюдавам. Това е положението.